Много хора изпитват респект, страхопочитание към куклите. Защо според вас? Защото знаете, това е едно интуитивно знание, че куклата не е какъв да е предмет. Тя е магически предмет. Защото тя е двойник на човека. И като негов двойник, тя може да обладава сили. И добри, и лоши. Разбира се, това зависи от този, който я обживи. Този, който и вдъхне душа. Обикновено това са били шаманките, наречниците, жриците. Тези жени, които знаят какво и как да кажат, за да накарат куклата да оживее. Действително, в началото, куклата, която не си знае годините, възниква първоначално като тотем, като идол. Хората са започнали да правят далечни времена и нашите предци, българите, са започнали да правят кукли от природни материали. От слама, от листата на дърветата, от плодове, от дърво, каквото природата е дала. Те са правили тези кукли, като са ги поставили на много специални места. До река, на оброчище, на светилище, под дъб. Там, където се знае, че мястото е свещено, много силно енергийно. И там молитвата на хората или благоговеенето им към природата ще бъде осъществено като връзка между земята и небето, като връзка между това, което те мислят, искат, мечтаят и измолват. Тези примитивни кукли, които не си знаят годините, всъщност са първите кукли-идоли, първите кукли-талисмани и изобщо куклите като магия. Хората са гледали природата, възхищавали са и се и съответно са я, за да си я представят, всъщност те са правили кукли. Защото куклата, това съм аз, това си ти. Куклата сме всички ние. Куклата е човека, двойник на човека. И като такава, тя е таинство. Сигурна съм, че много от вас си спомнят, когато сте били деца, особено в тези поколения, които пък сме играли с пластмасови кукли, как опитвахме се да я разваляхме, разгубявахме крачета, ръчички, даже понякога и очи, за да видим какво има вътре. С какво е пълна куклата? Къде е тайната й? Вътре ушким няма нищо. Но всъщност има. Има тогава, когато на куклата е вдъхнат живот от наречниците и от тези, които знаят как. И така, започвам така разказа си с... донесла съм ви няколко кукли. От 12 години имам музей на куклите в София и разказвам на децата и ги уча да правим кукли. Но специално за днес, за нашата среща в Раевци, в любимото Раевци, съм ви приготвила обредни кукли. Оказва се, че в българската обредност и традиции, в традициите и обичаите ни участват много кукли, за които дори не знаем. Но те са част от тези предмети, които са натоварени с символика, като огледалото, като гребена, като вретеното, като совалката. Много са тези различни предмети, но куклата е много по-специална. Началото, една от първите кукли, която мога и да покажа, това са парцалените кукли. Преди 100, 200 и много повече години, въобще от когато има тъкан, майките са изработвали от излишни парчета плат, от кърпи, от канап. Правили са такива примитивни куклички, с които да си играят дечицата. Много лесно се правят, макар че като цяло тази традиция не е у нас съхранена толкова, колкото в славянските народи. И ние ще имаме удоволствието за традицията на славянските народи да ни разкаже нашата гостенка Евгения Ласил, която е тук сред нас. Тя е от Естония и е донесла
Също така, изработени от нея, тя е много талантлив куклар, кукли, които са за обреди. Парцалената кукла ушки ми е измислена за игра на момиченцата. В свободното време те гушкат куклата, играят си, но същевременно правят това, което мама прави с детето. Пеят и песни, разказват и приказки, понякога и се карат, понякога я наказват. И уж обикновена играчка, куклата се превръща в предмет, който има образователна цел. Тя учи момиченцата за бъдещата им роля на съпруги и майки. В къщата на куклите, преди доста години, може би 8, едно момиченце, което внучка на известна наша дизайнерка Натали Генова, София, беше на 8 години и тогава тя изработи над 80 парцалени кукли с помощта на баба си, които бяха толкова интересни и толкова... Всяка от тях разказваше история. Някои от тях бяха поставени в специални кутии, ракли. Те бяха вплетени точно в тази друга роля на куклата, каквато видяхме и сега, чрез театралната кукла, чрез театралните кукли Рачо и Дешка, които оживяха в ръцете на адвокат Николай Иванов, който ни ги представи, са изработени от прекрасната ни майсторка на обредни хлябове Йорданка Хаджийска. Така, продължаваме след парцалената кукла, която и до днес буди радост и в малки, и в големи. Самия процес на правене на кукла е голямата магия. След парцалените кукли, всъщност идват обредните кукли. Обредните кукли участват в най-различни български празници, посвещения. Като цяло, куклата символизира живота, новото начало, плодородието, богатството, изобилието и чистотата. Така както детето е символ на чистота, бебето, детенцето на радост, на жизненост, така и куклата пренася, като тя е посланник на тази чиста енергия. В нашите обреди има една много интересна кукла. Аз преди малко не случайно я взех. Това е куклата, вотивна кукла се казва. Кукла вотиви. Историята на тези кукли е стара, още от тракийско време. Това са кукли-оброци. Правени са основно за измолване на дете, за измолване на рожба. Жените, които дълго време са нямали дете, са изработвали, са принасяли такива кукли, пак така на оброчища, на специални места, а вече в християнството, пред иконата на Богородица или на светците, които са свързани с семейството и раждането на деца, като Света Петка, Свети Спиридон, Козма и Дамян, Свети Мина. Може би сте виждали, повечето вотивни кукли са направени от метал. В миналото, ако са били заможни хората, са можели да ги поръчат на майстор. И това е едно от малкото кукли, която би могла да се изработи от мъж. Защото куклите като цяло са женска мистерия. Там мъжете рядко се допускат. Куклите са били изработвани от злато, от сребро, от мед и до днес в храмовете може да видите такива кукли. Те са мънички и са поставени до иконата на Богородица. Обикновено са на дете, но биха могли да бъдат и кукли за здраве, за измолване на здраве. И тогава тези кукли са съответната част, в която е заболяването. Ръка ли е, крак ли е, в която зона е болестта, такава се отлива или се прави от метал, или се отлива от восък. Восъчните кукли вотиви и до днес са изключително много популярни в храмовете в Гърция и Кипър. Имам лични впечатления и наблюдения и тази кукла е донесена от там, от Кипър, където
Почти няма храм, в който да не се види подобна кукла за измолване на живот. Куклите вотиви също така са и благодарствени кукли. Кукли, чрез които, когато молитвата е чута и хората искат да благодарят, жената или семейството искат да благодарят, те са ги занасяли в храм. Куклата, която участва в обредите, както казах, основната и роля е кукла-бебе за измолване на дете. Тук няма как да пропусна да ви разкажа за един изключително интересен обичай, ритуал, обред, който пророчицата Ванга извършва на семейства, които дълги години са нямали деца. Това съм го описала в една от книгите си за Ванга и всъщност изключително много бях впечатлена от този древен обред, който тя прилага. Какво се случва? Когато дълги години семейството няма дете или когато жената изгубва плода в петия месец, обикновено на времето, когато Ванга е жива, когато нямаш отговор на даден въпрос, отиваш при нея и тя като велика жрица, знаеща почти всички тайни, да не кажем всички, може да помогне за какъв ли не проблем. Та, когато хората са нямали дълго време дете или са им умирали децата и споделят своя проблем с пророчицата, тя ги кара да й донесат кукла. Кукла, пелена и леген. Ванга взима куклата в ръце. Куклата може да бъде всякаква. Не, може да е кукла-играчка. Тя взима куклата, шепти, нарича я, измолва детето, което има, душата, която е дадено по съдба да се появи в съответното семейство. Разбира се, това са таинствени думи. Никой не ги знае. Тя ги знае. Но наречниците, каквито е имало и много назад във времето, са изричали точно такива силни думи, молитвени, които наистина са били чувани. И чудото се е случвало. Когато Ванга изрича своята молитва, а знаем, че молитвата е много силна словесна магия, тя понякога казва «задържа се». Тоест тя вижда, че детето ще се задържи, детето, жената ще износи плода. Кара ги да вземат куклата, семейството, да я поставят в спалнята си на високо и след 3 или 4 месеца да й се обадят отново. Обикновено чудото се е случило и семейството се я среща с новината, че чакат рожба. Какво се случва? Ванга обживява енергията, полето около куклата с своята енергия, със своята концентрирана, силна мисъл и молитва. Това би могъл да стори и всеки от нас, ако има вяра. Учителя казва, че жените, които изгубват децата си, не могат да ги доизносят, това е защото са допуснали страха в себе си. Допуснали са колебанието. Той казва, ако имате силна вяра, ако майката си мисли, да, аз ще родя прекрасно, здраво, читаво дете, то ще се случи. Но ако допусне колебанието, в зависимост от това каква степен е то, чудото може и да не се случи. И точно тук, когато нещо не се случва от себе си, от само себе си, от нашите сили, търсим помощта на жреци, шамани, лечители и знахари. По същия начин тя помага и за даване на име, което е друго таинство и съвсем кратко ще кажа. Едно семейство я посещават, тях всъщност казва, помага им за зачеване и казва, че иска тя, държи тя да даде името на детето. А то каква била работата? Двата рода се скарват на коя баба да бъде кръстено детето. На баба Пенка или на баба Гена. И Ванга вижда обаче, че и в двата рода през тези баби има негативни, тежки карми, тежки енергии и те ще се предадат чрез името на тази млада душа, на нова душа, която слиза на земята. По същия начин е взела кукла,
тя казва, че измисленето, с идването на името на това детенце специално, се е мъчила 3 дни и 3 нощи. Защото родовата енергия, тези духове, тези същества, тя вижда как искат да внушат на хората на земята детето да вземе това или това име. И в някакъв момент, както Ванга се моли, в един момент хвърля куклата във ъгъла на стаята и казва: реви там, плачи, Ева ще се казва вашето бебе. Тоест успява да освободи новата душа, детето, от тази енергия негативна, която би могло то да носи цял живот. За името и за неговата символика, за ролята на името в човешката съдба, също съм описала и написала в книгите. Така, следващата кукла, ето тази, се казва дървена кукличка за бебе. Тази кукла също е една от малкото, която се прави от мъже. За кукеров ден, понеделника след сирни заговезни, когато са кукерските празници и всички знаем колко много и различни образи има и символики има в този обред, като цяло обаче той е посветен, той е пак обред инициация на младите момчета, на юношите, които се готовят да влязат в нова социална роля, да станат мъже, да създават семейства. Та за кукерския празник, в който кукерите има много и различни образи, и в образи на животни, и в образа на царя, аз сега няма да ги изброявам, че няма време, всъщност тези кукери, които ще играят ергени, и тези кукери, които играят булки, се събират на Мегдана и там показват чрез символични движения, в които кукера мома впряга в рало кукера ерген, и това показва изораването на нивата и засяването на семената. След това, в един момент, жената, женски образ на кукера, съживява умрелия мъжки образ, ергена, с специални наричания. Това пак показва прераждането на живота, от смърт към живот, от зима към пролет. И тогава изпод полата на кукера булка изпада тази дървена кукличка, която е направена от клонки с парцали овита, съвсем обикновена кукла. Лазарската кукла е лазарска кукла, се прави за Лазаров ден. Момичетата лазарките се събират в дома на момиче сираче, в което изработват от совалка на стан такава кукла, която ето в основата може да я видите после. Обличате в женски дрехи, тя се казва Лазар, но е женска. Обличате, забраждате с було червено, слагат и маниста, просто съм я направила с тези възможности, които имах, но това е парцалена кукла по същество, която лазарките ще заведат ритуално из цялото село, ще наричат всички къщи за здраве, за плодородие, да има много жито в нивите, да се раждат много деца, животни. И накрая на лазарките дават яйчица, което пак да забележим символ на живота, на новото начало. Лазарките ще отидат край река. Повечето обреди с кукли са свързани с водата, защото това, което ще нарекат на куклата и ще я потопят във водата, водата трябва да запомни. Тези кукли, наречени за плодородие, се пускат във вода, като момичетата също се пръскат с вода и се свързват с този женски елемент вода, който вече през пролетта намалява, а се увеличава мъжката ян слънчева енергия. В нашите обреди
женската и мъжката енергии непрекъснато са в ту в пасивност, ту в активност и всичките ни обреди и празници са подчинени на тази символика. Затова, когато още от великденските празници тръгва поклонението пред енергията на Слънцето и на Еню, който ще се покаже на Райчо, така никога не се забравя водата, женската енергия. Затова тези кукли ще бъдат потопявани във вода. И сега идва един ритуал, който се казва комичене след Лазаров ден. За него приканвам да дойде Йорданка Хаджийска, майсторката на обредни хлябове, защото за комичене куклата Лазар е от хляб. И тя ще ви каже нейната дълбока символика. Чуваме ли се вече? Да. Аз ще бъда много кратка, за да не отнемам време от нашата сладкодумница. Става въпрос за куклата комичене. Този хляб се нарича кукла. Чисто и просто кукла. След Лазаров ден идва следващия ден, цветница. Лазарките са минали, лазарували са, получили са своите яйчица, но на следващия ден започва един магичен ритуал. Какъв е той? Всички лазарки, които са стигнали вече възраст за възпроизвеждане или с една дума обявяват: аз съм вече достатъчно пораснала, мога да свия дом. Това са единствените обредни кукли, които се правят от млади девойки. Те са го учили в живота, просто гледайки своите баби и майки. На тези обредни кукли задължително има един символ. Този символ е цветето. Ето, виждате го тук. Това е една спирала, която преминава в цвят. На всички обредни кукли, на лазарките, които си избират комица, за това и този обред се нарича комичене, всички те притежават този елемент. И вижте, правейки куклата, момата заявява: аз мога, аз ще ви покажа, аз вече умея да меся хляб, което значи мога да отглеждам челят. И вижте, тази е такава, но има и такава. Ето, погледнете, един прекрасен образец от Северозападна България. Има и такава. Малко е компрометиран хляба, защото е много горещо, затова го придържам. Има и друг вариант. Има и такъв. Но както виждате, на всички тези кукли присъства този елемент. Той значи здраве, младост, плодородие. Готова съм, вече съм готова да раждам. И така, лазарките отиват на реката. Може би малко хора знаят, и аз не знаех, научих го, четейки старите книги на етнографите, че лазарките лазаруват само един път. В деня, в който заявяват своята полувъзрялост. На следващия ден точно тези лазарки, начети както са и коледарите, отиват на реката, за което стана дума преди малко. Сега, това е един инструмент, който младите хора въобще не познават. Аз съм го виждала като дете, само че доста по-голям. Това е бухалка. С нея се перат чергите. Така че лазарките тръгват към реката. Една от тях носи този важен инструмент. И когато стигнат там, всяка една от тях с малко ножче изрязва ето този цвят. И всички лазарки подреждат по този начин върху дъщицата или върху бухалката,
подреждат своите цветове. Всяка една знае къде точно е сложила своето цвете. И така, когато сложат бухалката на водата и я натиснат надолу, тези цветове едновременно тръгват, за да има равнопоставеност. Който цвят излезе най-напред, това ще бъде цветът на тяхната кумица. И започва нещо много интересно и аз ви поставям, разбира се, не на децата, на възрастните, една задача. Мислете на какво ви прилича това, което сега ще ви опиша. Когато избират своята кумица, девойките спират да говорят. Те говеят. Така е народния израз. Тя ги води. Къде ги води? Води ги на поляна. Ама как ги води? Те са в две редици, хванати за раменете, да покажа. Ето така, само че една зад друга. В две редички. Една до друга се движат. Не могат да говорят, но могат да пеят. И те пеят. Стигат до поляната и започват да завиват кръг. Кумицата ги води, като ги разделя и образуват кръг само по един. Спират да пеят и сядат на тревата. Какво правят момците през това време? Тези девойки пропуснах нещо много важно. Те са облечени в чисто бели ризи, без везмо, без елек, без пищимал, без сая. Чисти бели ризи, само препасани в кръста. Момците през това време наблюдават. А ако четите са повече, момците наблюдават точно тази чета, където имат любима. И какво се случва? Започват да пеят, през цялото време е мълчание. Започват да пеят и тогава тези песни, те си знаят помежду си. Ами аз обичам Драган, ама Драган е овчар, ще запеем песен за овчаря. Ама те може да са 10 овчари в селото, ами ще споменат и име. Съвсем директно ще го направят. И тогава този момък ще излезе така от мястото, където е наблюдавал, и ще седне до нея. И така, докато се изредат всички, и в един момент, когато до всяка девойка вече има момък, те ще станат и ще започнат танц. Вижте как се подреждат. До Великден е било забранено да се сключва хоро. Не се сключва. Играе се водено хоро. Кумицата става, повежда хорото. В началото то не е сключено. Те изпяват обредните песни, но в крайна сметка тези двойки, които се движат водени от кумицата, заключват кръг. Това е единственият танц, пролетен, който позволява сключването на хорото. На какво ви прилича, мили хора? Девойка, момък. Мъжка, пеят и играят в кръг, облечени в бяло. Паневрит. Ами, някой го каза. Жива паневритмия. Това е прекрасен, красив, обреден танц, който се играе на ден цветница. А това бяха обредните кукли, които се носят на комичене. Благодаря ти. Само. Благодаря, Дани. Кои бяха куклите с 40 мъченици, младенчетата? Да ги така покажем и тях. Да. Те също са хлебни кукли, които се правят за този ето празник. Ето ги, така, младенчетата. Само, че тези, които съм донесла, са, когато детето е болно от чарка, формите са същите, но тези са прободени с сев, за да покажат на шарката, че трябва да си ходи, че е време да си ходи. Тези куклички, които са били изработвани от мама, от баба, са били мазани с мед и раздавани първа хапка на детето и след това на всички деца в цялата махала. Така се е вярвало, че сипаницата или едрата шарка няма да обезобрази детето и то ще остане красиво, каквото е било преди това.
Много благодарим. Прекрасно, много интересни неща научихме от теб, Дани. А сега много накратко ще разкажа за една друга кукла, която също се прави и много обредността е много сходна с, това, с тази на комиченето, за което Йорданка Хаджийска ни разказа. Разбира се, това не е самата кукла, защото това е... И, така, да кажем, за да добиете представа, помолих една моя близка да изплете тези чехли. Това е куклата Мара или Шанка. Разпространен е обреда с нея в Странджанския край. Прави се на третия ден след Велик ден, на Светла сряда. Като на този ден, сутринта, момичета, които се лазарували, открадват три различни чехала. Един червен и два жълти, от три жени, които са или бремени, или съвсем наскоро са родили деца. От тези три чехала те правят кукла, която се нарича Мара Лишанка. Забраждате с було, редят тука парички и с въпросната кукла тръгват през селото и се спират на нивите, играят обредни танци, наричат за плодородие и здраве и накрая всичките отново отиват с куклата до река, където Мара Лишанка я пускат във водата и те самите се поливат с вода. Много интересно откъде идва името Мара Лишанка. Маара е стара древна дума наша, която означава пещера и отрова. А лишанка идва от думата нишан, знак. Знак за какво? Знак отровата да не бъде лишена, отровата да бъде пълна, да има плод. И къде я пуска тази кукла? Във вода, за да запомни тя молитвата, желанието на момичетата да стават майки. И така да се каже, чрез чехлите да поведе крак тази енергия на плодородието към всички тези момичета, които са бъдещи булки, бъдещи майки. Понеже времето много ни напредва, сега ще ви разкажа накратко за една кукла, която всички сте чували и вероятно и знаете нейната символика. Няма как да я покажа, защото това е куклата Герман, която се прави от глина и докато я донеса, тя стана на парчета, но ще я видите тук на масата. Куклата Герман се прави, когато има суша. Жегите са толкова много, капка дъжд не пада на земята и за да се инициира женската водна енергия, енергията на водата, чийто символ е жената, момичетата се събират и изработват такава кукла, Герман, която я поставят върху една дъска и започват да редят свещичка, цветя, да я опяват като мъртвец, да нареждат, даже понякога и камбана бие в селото, за да може тази кукла после те я носят до водата, или на кръстопът, където пак спират на кръстопът и пак нареждат, измолват дъжд. Умрял Герман за киша. Какво е? Всъщност Герман това е жертвен символ, жертвена кукла, в която, аз така го разгадавам, не че съм го прочела в книгите, в която мъжката енергия трябва да бъде погребана за малко, за да можем да измолим от небето дъжд. Защото без тази вода, без този женски символ, водата опложда не няма. И точно за това Герман го погребват, опяват, пеят му на трети ден, до девети ден, той е като мъртъв. За малко обаче. И защо не бързат да го потопят в реката? Защото ако случайно завали дъжд, пороища, градушки, ами тогава вече
той няма да е нужен и те ще го извадят от гроба, за да помолят женската енергия да се оттегли. Тя по принцип не е активна през лятото. Минал е Ениов ден, слънцето е в своя апогей, но винаги мъжката и женската енергия са в един безкраен танц. Ето ги дори в обредния хляб, усукан и в мартеницата, разбира се. Усука на бялата, белия и червения конец, двете енергии, двете стихии винаги са заедно. Но в различните периоди на, и в различните сезони на годината, едната е по-активна, другата е пасивна. И когато е пасивната, се прави ритуал, поклонение към, в случая с куклата Герман, към водата. Толкова за Герман. Вчера помолих тук нашата майсторка на грънци да направи Герман, но тя каза, че това е невъзможно, пък ако и предизвикаме дъжд, какво ще правим на поляните, ако ни завали. Така, една друга кукла, която няма как да покажа, но ще разкажа много накратко. Обикновено куклите имат утвърждаващи послания. Те измолват нещо добро. Живот, плодородие, много деца, много клас на нивата. Но има и такива, които са натоварени с отрицателна символика. Нещо трябва да изгонят. Такава е куклата Болен Тодорчо. Прави се в Тракия и това се случва на Тодоров ден, тогава когато в тази част на годината, по това време духът е ни много силни, ледени ветрове, може да е много студено, да е сковало от студ, не случайно на Тодор, на свети Тодор му казват глухото Тодорче, лудото Тодорче. И хората са считали, нашите предци са считали, че тогава излизат на неспокойните духове от гробовете. Затова дори и кошиите са се правили близо до гробища. И за да умилостивят тези стихии, в дома на възрастна жена се събират и млади, и стари жени, моми и възрастни жени, като те носят овити черупките от яйчицата, изядени на сирни заговезни, но се ги увити в бели парцалчета. Нямам време да обяснявам, но дори и тези бели парцалчета са символика. Бялото е символ на женското начало, червеното на мъжкото слънчево. От парцалчета хвърлят черупките в пеща, а от парцалчетата най-възрастната жена съшива кукла, която се нарича Болен Тодорчо, и най-младата я хвърля в огъня, за да изгори. Да изгори тази негативна енергия, тези зли духове, които бродят в природата, тези стихии, и да няма болести, да няма градушки, да може да бъде инициирана плодотворната енергия. За куклата Герман пропуснах да кажа, че той се нарича още и градушкар, защото е молитва да няма градушки, които да унищожат реколтата. Съвсем накратко, само маркирам. Куклите са много, едно много голямо семейство. Ако сме си мислили, че са само за игра, не е така. Наистина, богато семейство и богата история. В някои краища на България, може би сте чували, че надгробните паметниците на гробовете се наричат също кукли. Като ако в зависимост от това, ако паметника е бил с остър връх като кръст, означавало е, че е починал мъж. Ако е бил заоблен, починала покойната е жена. Нашите предци са вярвали също така, че в случай, че в едно семейство в рамките на една година почина две деца, двама души, особено две деца, те правят кукла, която погребват заедно със мъртвото дете, за да не се случи така, че смъртта да дойде и да повика още някой от семейството. Друго, също когато Ерген си отива млад и неженен, за да не страда по своята дъга, за да не страда по своята любима или за да не е самотен в отвъдното, в до гроба са слагали женска парцалена кукла, за да го съпровожда в другия свят. Като цяло, куклата е много свързана с невидимите сили, с отвъдните сили, които
присъстват в живота на нас хората на едно, абсолютно равнопоставени са заедно с тези, които са изявени. Затова куклите са толкова много и различни като символики и послание. И сега... Жени, говорим се за куклите. Миналата година имахме бяла дъга. Много хора питаха тази година ще има ли чудеса. Ето имаме и дъга без дъжд, докато говорим за Герман. Куклите и за децата. Да. Така че това също ще е един символ, който ще си запазим тук от Раевци. Жени, между другото. За нейните кукли 5 минути. Знам. Междувременно каня при мен Евгения Ласел. Евгения, приходи. Евгения Ласел е от Естония и дойде специално за форума в Раевци. Тя е изключителен майстор на кукли, обредни кукли и ще ни така съвсем накратко, колкото ни позволи времето, ще ни разкаже за обредността на куклите на славянските народи. Евгения е украинка по баща, рускиня по майка, но се чувства българка. Аз съм поканила да живее в България. Всяка година тя идва по 3-4 пъти в България с приятели и ходят в Рупите, в Златолис, влюбена е, сякаш има, свързано е с духа на Ванга и преподобна Стойна. Между другото, позволявам си пред вас да кажа, защото на кого, ако не на вас, вижте чертите на Жени. Тя прилича на преподобна Стойна. Но, така, Жени, може ли, пожалуйста, покажи нам кукли, которые ты приготовила за наш форум. Да. Много интересна кукла, лихоманка. Да. Ето това е кукла, която се прави един път годишно и се поставя върху печката в дома, като това е куклата, която олицетворява изгонването на болестите. Тя, в центъра е куклата лихоманка, която те наричат кума, а до нея са изредени видовите болести. Една е за добър сън, друга е при температура, трета е при треска. Всичките са, ето тук на тези листенца е написано коя какво лекува. Ако нямаш добър сън, те са 12, 13-я образ е на основната, така, възрастната най-шаманка, която може да изгони болестите. Такава обредна интересна кукла се прави един път годишно и изгаря се в края на годината в печката и се прави нова, която да бъде защитник на семейството през новата година. Така. Давай. Спиридон, поклонника на слънцето. Но, той носи слънчевата енергия. Кога се прави? Аха, тя се прави на 21 декември и куклата Спиридон е символ на слънцето. То всъщност тогава ще се роди, тогава е млада бога. Значи тази кукла не случайно е мъжка, точно защото е посветена на мъжкия аспект на енергията. Ян. Така. Тази? Филиповка. Тази кукла се казва Филиповка. Какво олицетворя? Тя е с много ръце, прави се в края на октомври, за да може жената да има много ръце, защото ще й трябват, за да се справи с урожая, с всичко, което е родила нивата и има много, тя ще има много работа през есента. Символ на работещата жена, в чиято къща е изобилие, има от всичко много. Иван Копал. Това е на лятното слънцестоене, т.е. близо до нашия празник Еньов ден. Що она държат? Пускали се по реката, ето по вода, като лентичките, всяка лентичка е наречено желание. Защо по вода? За да запомни водата, да възприеме молитвата и наричането. Кукла за мъж. Тази кукла символизира желанието на жената да се задуми, да се ожени, да си намери добър мъж. Защо няма ръце? Пъчи му е унионният ручек.
Защото няма мъж. Ето, затова няма ръце. Леле, аз се чудя защо моите кукли всичките са без ръце. А то каква била символиката. Децата понякога питат защо куклата няма ръце. А то, когато жената няма мъж, няма ръце. И шо? Аха, мъжът е главата, но жената е врата. Затова врата ѝ е толкова дълъг. И е направено от 6 или 7 кърпи. Мъжът е главата, но врата е жената. Така? Как? Аха, невеста. Кукла невеста, която показва красотата на момата, на младото момиче, което ще се задуми. Ще стане... невеста, майка и съпруга. И каква е символиката? Бяло и червено пак. Аха, когато са нашите празници кукеровите, през февруари-март, масленица се казва тази кукла от коноп, която... Какво се прави с нея? Те я изгарят в печката като символ на отиващата си зима. А, тази, да. Една уникална, аз се влюбих тази кукла, това е майката Земя. Както виждаме, всички кукли са направени от плат, те са парцалени кукли, но минали през ръцете на тази невероятна майсторка, те имат такава красива енергия и излъчване, толкова са изящни, че моите очи останаха в тях и това беше моята изненада и подарък за днешния ден, който споделям с вас. Аз, честно казвам, не вярвах, че Жени ще успее да дойде, но ето, че тя дойде. Майката Земя, виждате, има, това е в нейната отрова, три деца. Три кръгчета са направени. Никъде в руските кукли няма, той в нашите, впрочем, ние сме едно семейство, никъде няма игла, ножица, остър предмет, който да участва в изработката им. Всичко е сгъване, връзване на точно определени брой възли. Жени беше гост в нашата къща на куклите, където правихме кукли за бебе и тя разказа, така и показа много интересни неща и за този обред.